Добре, като кажем двигател, обикновено си представяме жици, масло, шум. Тук обаче, като гледам, нещата не са точно така. Много по-опростена е цялата система. Имаме електромотор, имаме батерия, която се намира на дъното на автомобила, имаме инвертор, който отговаря за потока от енергия, който преминава в автомобила. Една много опростена трансмисия, която е едностепенна, и това всъщност пък дава много така удобство и комфорт в купето по отношение на шума. И естествено става място за един преден капак, малък багажник, който да ползваш. Тук мога да си сложа гримовете за представление. Супер ще бъде, добра идеята. Това ли е? Да, абсолютно. Звучи много по-просто от конвенционален автомобил. Добре, какво печеля, ако карам електромобил, освен че не зареждам бензин? Ами няколко са нещата, които са като предимства и плюсове при електромобилите. Едно от тях е: в момент сме на зелена зона, няма да се налага да платиш за нея, например. Другото нещо е, че отпада и годишния данък при електромобилите. Поддръжката им е много по-опростена и много по-лесна също така. Като известни недостатъци мога да споделя, например, че ще трябва лека адаптация в шофирането. Ти вече стана доста добра с този автомобил, така че виж, че много бързо се случва това нещо. Да. И естествено добро планиране, до толкова доколкото при по-отдалечени дестинации ще е необходимо да знаеш къде има станции, за да си сигурна, че ще има достатъчно точки на зареждане. А колко всъщност струва един електромобил? Ами можем да направим една груба сметка. Ако пак стъпиме на пътуването от София до Бургас, с една средна скорост 120 км в час, ако се придвижваш, разходната норма тук при този автомобил ще бъде някъде около 21-22 кВт час, което означава, че при 70 стотинки средна цена на киловатт час ще ти струва около 15 лева на 100 км. При автомобила с вътрешно горене там ще бъде много подобно, защото ако пак се движиш с същата скорост, разходната норма, да кажем, че някъде около 6 литра на 100, съответно при цени на горивата 2,36-2,37 цената ще бъде сходна между 14 и 15 лева. Тук обаче се намесва разликата с поддръжката, разликата с спирането в центъра, липсата на годишен данък, и с натрупване в годините напред всъщност се оказва, че по-изгодното предложение в дългосрочен план е да караш електромобил. Конкретният електромобил в момента Ioniq 5 започва с цена от 77 900 лева. Имаме и още по-достъпно предложение градско, което е Inster с цена 44 900 лева по програмата Electric for All. Значи, хем е по-чисто, хем е по-лесно за поддръжка. Ами да ти кажа честно, на мен ми се иска всички автомобили да са така. Ами съвсем скоро това ще е новият стандарт, така че няма да чакаш дълго. Айде да се качваме. Айде.